Здравейте от най-шумния и бързо говориш вече канал в YouTube. Аз съм Вики. Добре дошли в Баку, градът на ветровете. Къде? Да, бих в Майами. Аз ще ям наргиз пилав, което е на името на заведението и би трябвало да има сушени праскови и сушени черешови сливи. Черешови сливи. Така пише. Черешови. И е пилав, защото това е едно от нещата, които трябва да се пробват тук. И ако не знаете, пилава това е ориз, снимаме и в България, само че не е толкова добре направено, защото е ориенталска манджа. И се говори, че пилавът е било любимата храна на... Чингис Хан, нали така? Чингис Хан е била. По-луксозен подлез да сте виждали някога. Мирише на кестени, нефт, пари и ориент. Аз мисля, че то просто си струва 2 лева и той ти слага там. Ма де да знам. Добре, искаш ли много тема да едем? Не.
Ай, сега салфетката ще го напи. Аз съм права. Супер натуралното заведение с готините покривчици. Толмата не дойде. Да, не знам, явно ги правят на момента наистина и не е най-красивата манджа, която сме виждали. Като знаем, да, колко сме капризни. Но това е тяхната кухня. Аз наистина винаги прочитам много обстойно какво трябва да се яде в държавите, които посещавам. Трябва да се радвате, че не си поръчах душбара, който изглежда много грозно. Просто не можах да си го причиня. Но също трябвало да се пробва тук. Докато качвам клавета за щастие по маратонки в Стария град, да ви разкажа накратко за Азербайджан. Защото този влог ще се получи пак само гледки и ядене. Азербайджан е млада република. Техният сегашен президент, господин Алиев, е от династия Алиеви. Това е много интересно за мен. Първият президент, избран на Азербайджан, Гейдар Алиев, е бащата на сегашния президент, който вече е избиран 3 мандата. Предстоят избори. Това е много нестандартно по нашите разбирания западни, според мен. Да, хората просто имат нефт. Затова се казва, че като дойдеш тук, мирише на нефт и на пари въздуха. Президентшата, много-много красива жена, е от другия известен народ в държавата. Изключително високо интелигентно семейство. Даже мисля, че е избрана за вице-президент. И като цяло тук цари едно единопартие в Азербайджан. Двата клана известни са свързани. Като първо впечатление, също като пристигнах в Баку, беше: о, искам тук да живея, искам май-бай, искам не. Минавам покрай строеж. Втори впечатление от Баку. Ако още веднъж някой ме изложи за най-малката простотия, започвам да коля и да беся. На центъра на Баку пием чай с пахлава, което е тяхната пахлава, която обаче е доста по-различна. Не само на вкус, защото не е чак толкова сладка. Тук е доста балансирана като вкус, въпреки че имам нужда да си измивам устата с чая. А техният чай, който изглежда по този начин, е в типичната чашка, която символизира тялото на жена и се сервира с купчета захар, защото едно време, още от миналото, са вярвали, че купчето захар би било способно да прецени дали има отрова в чая, за разлика от захарта, която е на кристали. И помнете, деца, не яжте жълтата захар! Поднеза има зелен мрамор. Накъде са? Не знам, тия хора сигурно пият нефт със сламка.
Как се казваше това? Аз не мога да го срека. Ама е някаква грузинска питка с яйца и сирене. Грузинско вино. Какво е това? Грузинска грапа. Това бе. Манджа. Манджа с месо. Какво е. Салата на име на ресторанта, която беше с ананас, сушени плодове, сметана и зеленчуци. И грапа, което е грузинска водка от грозде. Айде сега да я пробвате. Грузинска водка ракия. Ракия, бе. Пиши в интернет грузинска водка. Дай на най-добрия дегустатор. Аустрамата е карамелова ракия. Карамелова ракия. Ууу, че силно бе. Ти на гладно ли? Подложим алко. И е гроздова. Ама ракията е много добра. Да, нито е. Нещо много топля. Такова да си купим за къщи. А, на мама салатата е в такава купичка, в която ние вкъщи слагаме тарамаха евер, като имаме гости. Такова количество. Като за Бог да прости. А това е... Както тя казва, мозък. Получих тук язва, умрях от глад. Тук дойдат едни грузински ребра. Обаче... Това е едно ребро. Това е едно ребро? Да.